това е какъв е този пингвин. Това е пингвинът, с който ще върнем веднъж за винаги безплатната виза. Така. Първо идвате ето тук. Кликвате засилвайте се колкото можете. Опитвайте се между да не са блъските. Ето, блъгнахте сега. Сега се опитвате да отидете възможно надолу земята. Ето. Не. Обаче се мъчите да не излезете от това, от земята. Ето, пак надолу, надолу. Добре, сега... Да. Аз обаче си искам обикновената кола. Вижте колко жалко кола. Интересното е, че това го правя за трети път. Общо взето преминавате през този тунел и после ако искате влизате тук и това трябва да направите когато сте тук. Сега влизате ето тук. А защо влизате там? За да вземете ето тази Anti-Gravity Gold и Anti-Gravity Power, с което е 4000 XP. И тази коза е уникална, защото когато скочите звездите ще успеят. Майни. Хора, мисля, че достигнах лимита на... Добре, значи с Power ще можете да... Явно ще можете да се дропнете от небето. Ай бе! Добре. Надявам се да сте се научили и да се надяваме, че ще успеете и вие да го направите. Така че... Чао!